Здравейте! Днес ще ви покажа как да сканирате през своя телефон. За целта ви трябва приложението CamScanner. Тегли се от Google Play магазина. Търсите го с търсачката, ето тук. Пишете CamScanner, теглите и инсталирате. Сега ще го отворя. Как работи CamScanner? Първото нещо, което трябва да направите е да натиснете зеленото бутонче, което е с камерката в долния десен ъгъл, след което да позиционирате върху документа, аз с каквото разполагам. Натискате бялото кръгче, голямото, за да снимате документа, след което ето то само селектира самия документ, с стрелката давате напред и документа ви е готов. След като сте готови и ви харесва начинът, по който изглежда, натискате зеленото тикче в долния десен ъгъл и документът е сканиран. Как сега да го прикачим към нашите документи в атестирането? Отиваме на споделяне и казваме споделяне на PDF. След което избираме Google диска, в който Google диск избираме местоположение, къде да бъде съхранено. Това е нашия Google диск към нашия профил. Как да разберем на кой профил сме? Ще се върна за малко ето тук, на този екран. Вижте, тук пише с кой профил съм. От падащия списък аз в случая ще избера ето този профил, защото съответно там трябва да кача документа. От тук ще избера папката, в която ще го кача. Ето така можете с стрелката отгоре да видите всички папки във вашия диск, да изберете папката, в която искате да качите и съответно остава да натиснете бутон избиране. Казвате запазване и документът е качен в Google диска на вашия компютър.